И здравейте хора, аз съм Краси. Днес ще играем Slenderina The School. И да започваме така. Ще играем на Easy, защото съм слаб. Сенситивите искам да се го увелича. Ето тук, защото Slenderina... Така... Нямам никакви бушони. Сега влизаме в тая стая. Slenderina няма. Стана, Slenderina все още няма. Така, ох, как... Така, нека нещо... Не, само един бушон. Та аптечка, аре ще я взема тази аптечка. Така, сега отиваме на втория етаж, като гледахме. Май сега е на тука. Ключ. Мерихме един ключ. Тук Slenderina няма. Бушон тук няма. Следейна. Така, сега идваме тука. Използвах ключ. Поне бушон. Ще има ли поне бушон? Сега ако няма бушон, ще щупа нещо. О, има бушон! Добре, има бушон. Още бушони. Ключ. Добре, възвърнахме си ключа. И намерихме бушон. Така. Майко! Как затворих? Добре, че затворих вратата без да искам. О, паднала лъската е тук. И тук. Майко! Тук няма нищо. Добре, да тръгваме насам. Така. Тук проверих. Сега отиваме на други, на втория. Отиваме на долния етаж. Тук май е заключено. Да, използвах ключ. Ето тук слагаме бушоните. Ето още един бушон. Добре. Шкафче, я да има. Бушон? Не. Отиваме нагоре. Това бушон ли? Ключ. Добре. Аптечка. Бушон. Защо този бушон е... Чакай да проверя тук мивките. Добре, тук в тия туалетни няма. Насам. Идваме. Наменихме 4 бушона. Трябва ми аптечка. Не ми дава много да се обръщам. О, добре, фул кръв. Чай да си увелича още малко сенситивитето. Така. Одиме тука. Тук ще може да отваряме. Dangerous. Трайхим, какво е това? Не знам. Това ще е тук. Леле, майко мила. Тук някъде бушони аптечки има ли? Да знам къде има аптечка. Абе, майко, как ме стряскала е. Slenderina много ме стряска. Сега отиваме на там. Бушон. Айде, 5 бушона. Така, тук на земята. Бушони, не.
Използвах ключ. Сега, тук трябва да има не... Няма нищо. Бушон. Добре, какво е това? Мечето на Слендрина. О, не. Тя сега май ще ни преследва, нали? Сега май повече ни преследва, нали? Чувам я. Не. Тя сега май като съм взел мечето, сега ще ни преследва повече. Какво? Да дори с локата. Трябва да сложим бушоните. Добре, отиваме да слагаме бушоните. Това ще ги слагам путра. На най-долния етаж отиваме. Отваряме вратата, Слендрина тук ли ще? Не, има аптечка, супер. Какво? What? Чак, ама аз търсих навсякъде, бе. Къде има други бушони? What? Къде са другите бушони, бе? Къде са другите бушони? О, сега трябва да ги търся. A few moments later. Абе, тук да няма бушон. Моля, клякам, не. Оле, майко, тук... Тия шкафове са могли да се отварят. Ето бушон, бе. Тия шкафове са могли да се отварят, бе, човек. Ето и аптечка. Не, добре. Тия мога ли да ги отварям? Не. Абе, тия шкафове са могли да се отварят, бе, майко. Слендрина, защо ме плаща така? Тук. Ето тук. Сигурно по столовете нещо. Той има бушон. Сега ще търся. Не. Тук няма бушон. Добре, намерих. Още един бушон ми трябва. Абе. Да се отиваме на там. Къде е този бушон? Сега ако е бил тук бушона... Чакай, бе, тия врати отварял ли съм ги? Бушона е тука! Абе, човек, тия врати не съм ги видял. Ще отваряме тежка. Добра аптечка, не ми трябва аптечка. Отиваме да слагаме бушоните. Какво? Така... Сложих бушоните, добре. Така, вратата се отвори, добре, отиваме. Добре, ще намерихме мечето, защото него трябваше да го търся. Какво беше? Защо ти излеза от тука? Как ме стресна. Отиваме най-горе. Ето, вратата се отвори. Влизаме. О. Това май е било бюрото на Слендрина, да. Какво трябва да...
Слагам мечето. Снимка! Как мога да я огледам? Добре, сега трябва да напусна. Добре, сега трябва да напуснаме. О! Аз да не се спънах току-що. О, Слендрина идва. И с мечето. Ето е Слендрина. Къде изчезна? Какво стана, бе? Минахме играта! Добре хора, това беше от мен. Минахме Слендрина The School. Пишете в коментарите коя Слендрина да играя следващата Слендрина да играя. И оставете лайк. Чао!